Oh, yes! Come on, baby! С какви олигофрени съм принудена да работя. Аз съм ангела на Коледа. Аз мога да те наричам, ако искаш, и Снежанка. Тук съм, защото отворихте магическата кутия и отключихте коленото проклятие. Трябва да изпълниш 3 мисии. Извинявай, не те слушах. Бях се разсеял от големите ти криле. Не мога повече. Изчезвам. Забравих да ти кажа. Ако не ги изпълниш до Коледа, си пътник. Чао! Какво? Къде отиде? Снежанке? Да не се разсърди!